Уважаеми зрители, много ми е приятно да кажа добро утро и на следващия наш гост Владислав Красимиров, фитнес инструктор и културист. С него ще си поговорим как да изваяме нашата фигура не само за лятото, а и как да я поддържаме през цялата година, как да се грижим за нашето тяло и да живеем по един здравословен начин, така подходящ за нас самите и за нашия дух. Добро утро и добре дошли. Много се радвам, че приехте поканата ми и така малко рязко сменяме темата след политиката и нещо, което не е всъщност безобидно, а е много важно, как да поддържаме нашата физика здрава и нашия дух, нашето тяло. Да. Но преди това да се представите с няколко думи и от кога се занимавате с фитнес. Заповядайте. Мерси. Добър ден. Много ми е приятно да съм с вас и с вашите зрители. Роден съм в град Ловеч. На 28 години съм. От малко се занимавам с спорт. Дълги години съм тренирал футбол, на различни бойни спортове. И съвместно това винаги съм съчетавал фитнеса заедно с тези работи. Реших да стана фитнес инструктор, като изпитвам адски голямо удоволствие от това да се занимавам с хора, да променям хората и да виждам крайните резултати в положителна насока. Завършил съм Великотърновски университет, бакалавърска степен физическо възпитание и спорт, също така и магистърска степен бизнес и администрация. От малко повече от 10 години съм в Велико Търново и така си останах тук. И живеете тук. Живея си тук и възнамерявам да продължа това. Да продължите. А в да. Образованието и в спорта? В образованието, в спорта, заедно двете свързани. Като в момента работата ми е свързана с персонални тренировки и групови тренировки в различни фитнес зали. Подготвяте? Подготвям хора. Добре. Какво всъщност ви даде на вас тази работа, този фитнес? Освен, че изваяхте това хубаво тяло, което виждате нашите зрители. Тази работа като цяло ми даде голяма дисциплина по отношение на това как да се храна правилно, как да спортувам правилно и как да изглеждам. И това, което съм постигнал до момента, го предавам на моите клиенти с амбициите да постигнем същите резултати и да са доволни те. Кое е най-важното нещо? Храната, режима, постоянството в тренировките или всичко това на куп? И как да бъде то приложено от хората, които са решили значи, да подобрят своето? Бете заедно, храната и спорта са взаимно свързани, като зависимост от целите на всеки клиент и съобразено с целите на всеки клиент се комбинират двете заедно, за да изградим едно красиво, хармонично и хубаво тяло. Трябва да съчетаем правилните тренировки с правилното хранене. Поради тази причина съм създал едно фитнес меню в ресторанти Щастливеца, като целта на това фитнес меню е да накара хората да се хранят по-здравословно и по-правилно. В това фитнес меню има абсолютно всичко за едно здравословно хранене на всеки човек. Тоест, не е нещо супер крайно да изключим, да речем, въглехидратните храни и, например, сладкото, което много от нас обичаме не. Хората. Вижте, сега всичко е умерено, много да. Простичко всичко. Или съчетано. Нали? Идеята е всеки човек, когато иска да речем да гори мазнини, да. Е да премине в един енергиен разход, в един дефицит на калории и да има достатъчно енергия да изразходва тези калории. Когато има този дефицит на калории, тялото връща горенето мазнини в процес и тогава изглеждаме добре. Да, обаче не се ли изхъбява, изтощава тялото и трябва да набавя чрез това храната? Това вече е означение храната, която консумираме. Mm-hmm. Тя трябва да е богата на минерали, ензими и витамини, както на белтъчини и хубави мазнини. Mm-hmm. Относно въглехидратите, те са само енергия за тялото, но при някои случаи не са много полезни. Зависи от съчетанието и целите Например, на човека. Например, вечер преди да заспим половин шоколад, който няма къде да изгори. И той остава в нас. Ако изедем половин шоколад, после
трябва да се потрудим в залата и някъде навън. Как започва вашия ден? С какъв... Моя първо ден, тренировка или в момента, първо закуска? Да. Се подготвям за състезания. Да. Есенните състезания. В момента моя ден започва в 6:30. Събуждам се в 6:30. Отивам да тренирам. 6:30? Да, това е всеки ден. Доста рано. Отивам да тренирам. Това е първата тренировка ми за деня. След което работя с клиенти до обяд. Имаме още една втора тренировка за деня и продължавам работа ми с клиенти до вечерта. До вечерта. До вечерта. Всеки ден. Всеки ден, да. Всеки ден. А като хранене, какво? Като хранене, какво започвате? Всичко... Дайте тук, зрите виждате кадри, може да. Би в залата. Моята храна е с специален режим на хранене, съобразено с състезанията ми. Като в момента се храня с високо протеинови храни, ниско въглехидратни, и балансирани бензини, с цел да възстановявам тялото след двете тренировки. Да, след тези изтощителни, да, защото тялото, те да. Са силове. Те са много силове. Да. И още една част, която е много важна, това е съня. Mm-hmm. Много обръщам внимание на съня, като той е част от всичко това за едно нормално и балансирано възстановяване. Тоест лягане малко по-рано. По-продължителен сън, така ли? Сън, който е в рамките на 7-8 часа. 7-8 часа. Не повече от 8 часа, не по-малко от 7 часа, да може да тялото да се възстанови пълноценно. Ясно. Да. И храната, значи абсолютно всичко е важно. Всичко е важно, както, както тренировките, така и храната, и така и възстановяването. Всичко е взаимно свързано. Няма едното да е по-важно другото. За да искам да изглеждаме добре, трябва да съчетаваме тите неща заедно. И трите неща. Да. А особено лятото, не е ли по-бързо това горение на мазнини? Все пак лято, е по-топло времето, да. Повече сме навън, в повече движение. Е, това е много смятате важно. Смятате ли, че това също помага? Така наречена енергиен разход. Да. Колкото повече движение имаме, дали ще е в фитнес залата, дали ще е някъде открито, дали ще е на стадиона да побягаме, толкова се по-добре за нас, защото този енергиен разход гори адски много калории. Тези тоест калори, движението е много важно. Точно така, не, движението така е важно. Проблема на повечето хора, на млади хора, на възрастни хора, които имат проблем с наднорменото тегло, те нямат достатъчно движение. Те приемат много повече калории, отколкото имат за нужда. Отколкото изразходват. И да. Тогава се получава проблема с качването на мазнини. С какви други спортове така се занимава? Казахте, футбол сте започнали. Започнал съм с футбол, дълги години съм се занимавал с футбол и да. С различни бойни спортове. И бойните, да. Да. Като в момента практикувам групови занимания по спининг, боди пъмп и кросфит. А сега кажете на нашата аудитория точно какво е, защото ами, това са наименования да. Все пак по-нови. Спининга е комбинация от различни движение с колело и музика, което доставя максимално удоволствие на самия човек и клиент. Боди пъмпа е съчетание от фитнес и различни аеробни движения с цел стягане, оформяне и изчистване на подкожните мазнини. А кросфита е високоинтензивна тренировка, която е съчетана от три вида спорт. Това са гимнастика, лека атлетика и дигане на штанги. Да. Те колко разнообразни, много така разнообразно, и кардиото присъства. И... Точно така. Да. И хубавото при тези тренировки е, че са групови. От, може човек и да се забавлява с точно така. Приятели. Моята идея е да... всяка една тренировка, дали ще е групова, дали ще е индивидуална. Искам да накрая хората и клиентите да се забавляват. По този начин те се отпускат от натовареното ежедневие и доставяме удоволствие. Достатъчно да сме натоварени всички. Точно в този стрес, така. Който мисля, че фитнеса и изобщо да. Спорта и движението са едни от най-нещата, да. Които могат да потушат това напрежение и да го изкарат, така да го така, да речем, се изкарат да, да. Отпусна всякакви тялото. Всякакви негативни да, емоции и енергии. А карането на колело допринася ли наистина за така бързото изгаряне? Много хора практикуват и това. Карането... Било в парк или в, в фитнеса също има точно достатъчно така. Уреди. Карането на колело гори адски много калории, като да. Карането на колело не натваря ставите. Това е много важно.
ако почнем да бягаме, след време ще имаме проблеми с ставите. Да. Докато карането на колело, то не натварва ставите, то ги предпазва и също време, но изгаряме много калории. Ако следим статистиката на колелото и с други дейности, колелото е едно от началните позиции по най-голям брой изгорени калории. Изгорени. За време траене. За време траене, да. Вие все пак сте и културист, аз казах. Да. Участвали сте в състезания, зрителите видяха даже и снимков материал. Какво предстои в тази област? Еми, занимавам се с културизъм от 4 години насам. Лица състезания в България, в чужбина и продължавам да хода. Тази есен възнамерявам да посетя Барселона. Едно престижно състезание. Един много красив град. Точно така. Също. След което... Кога ще е определена ли е точно? Да, около 20 септември. Септември. Е състезанието в Испания. След което има в България едно по-нисък клас състезание. И искам да вмъкна, че в България сега тази година се организира едно престижно състезание, като тези в чужбина. Това е много добре, защото в Румъния, в Македония, в Сърбия има такива състезания, само в България нямаше. Ето. Тази година има организирано такова състезание, което ще е октомври месец. София, предполагаме. В Пловдив. Пловдив. За сега ще е в Пловдив. Като възнамерявам и там да участвам и вече зависимост от подготовката ми, от това как ще се чувствам, може би и на световно да отида. Световно. Дай Боже и успех нали, на тези състезания. Така че, занимавате се и с политика от кога? Заместник председателството на младежката организация на ДСБ да. В област Велико Търново. Като млад човек не ми е безразлично това, което се случва в страната ни като цяло. От управниците ни. Аз искам да живея в България. Искам да работя в България. И не съм доволен от управлението на сегашните ни политици. Имам големи амбиции. Моите виждания са изцяло съчетани с вижданата на демократична България. И затова чинувам в тази партия. Като наесен на изборите ще участвам в местните избори като кандидат за общински съветник. О, добре, чудесно. Като моята цел и работа ще е свързана с политиката на спорта и на младеща. Да, младите хора. Точно така. И да ги спрете вече с тези телефони и с този засегнал начин на живот. Виждате колко затластени да начин на живот, точно така. Не само млади, а и деца. Какво чудо и какъв проблем е. Да, аз точно за това искам да вметна нещо, което да, е много важно. Работа с деца. В момента работа с деца, които са около 10 години възраст. Както и с бременни жени. Там е вече всичко много специфично. И тя се обърне в специално внимание. Така че искаме изцяло да променим начин на живот на абсолютно всички хора. Да. Всъщност тази предразположеност, много ухващам се за тези думи, бременни жени, тази предразположеност към напълняване и затластяване още може би в утробата на майката или как. Или всичко самата е жена да поддържа, на за да може после по-лесно да възстанови фигура и това. Всичко е в начина на хранене да. И това как ще спортуваш. Без когато... да натоварват, например, пък и да създават рискове за точно плода, така. За това хубаво е да кажем, че хората, които желаят да променят нещо в себе си, начина си на живот, дали ще е храна, дали ще е тренировки, желателно да се обърнат към компетентни хора за това. Хора, които са лицензирани в тази сфера, като инструктори, диетолози, за да постигнат максимално желаните резултати. Да. Защото... Например, като вас. Вие точно пак така, сте с образование. Образование човек, имам лицензии имате, да. За персонален, за фитнес инструктори, за индивидуални тренировки, групови тренировки, тренировки с деца. И моята работа е да помагам. Вие ще бъдете полезен в общинския съвет за здравето абсолютно, на младите да. Хора и наистина подрастващите учениците да ги изкараме от тези не само в класната стая и телефоните, а и навън малко. Да, разбира се, това е моята работа да.
И това е нещо, което много ми доставя удоволствие. А още по-голямо удоволствие ми доставя, когато постигна резултат с клиента от мене и виждам усмивката му. Коя е любимата ви мускулна група и коя при вас така най-бързо ви расте и лесно и така ни отделяте много време? Един много абсолютно на всичко така отделям време. Аз съм голям перфекционист, както с моите клиенти, така и върху себе си. Никога не съм доволен от себе си. Винаги искам още и още. Любима мускулна група нямам. Всяка една тренирам с голям кеф и удоволствие. Като усъвършенствам всяко едно движение върху себе си и надграждам това, което до сега съм постигнал. А за коя най-много сили хвърлихте при вас? Може би краката. Краката. Добре. Еми, така да завършим нашия разговор. Успех на това състезание. Първо Барселона, после и Пловдив. Защо не да представите България на световните форуми, така престижни, и да завоевате и така... Благодаря, беше удоволствие. Призовите места. Да бъда с вас. Благодаря. И с вашите зрители. Благодаря много. Уважаеми зрители, продължаваме след една песен.